Здравейте! Днес ще ви покажем как къпем нашите свинчета. По принцип, те се почистват сами и нямат нужда от къпане, но днес ще ги изкъпем за разкош. Пускаме топла вода, но не много гореща. И ги намокряме, като пазим главата и ушите. Използваме органичен шампуан и ги насапонисваме. Изплакваме добре свинчето с топлата вода. Слагаме балсам. Изплакваме козината му. Имаме хурчета. Брауни вече е изкъпан. Сега следва да го подсушим с тази кърпа. Поставяме го вътре. Вливаме го и го подсушаваме. Задължително трябва да изсушим свинчетата с сешоар, защото те бързо настиват. Използваме тази четка, за да сресваме козинката и да изсъхва по-бързо. Нашият брауни вече е готов! Вижте този сладък пух само. Сега е ред на Яна. Намокряме я добре с топла вода, както направихме с брауни. Слагаме шампуан и го разпендваме върху нея. Изплакваме козинката й старателно. Сега е ред на балсама. Изплакваме козинката и с топла водичка. Сега я посушаваме с кърпа. Изсушаваме я с сешоар и я разресваме с гребенчето. Яна вече е готова. Вижте каква е сладка само. Не е ли прекрасна? А вие колко често къпате вашите свинчета? Моля, споделете долу в коментарите. Довиждане!